лоша новина за вас. Бели са вас питкилър, света ми го няма. Бели са вас сървайвала. Учи да си. Не съм го тирил, нищо не е станало с него. Бях стеглил един мап. Дед, не качи видео, защото се изнерих доста на него. И да, нямам светът. Ера бе, братле, нали си направи скин? Оф, няма се занимавам, човече. Не ще направим един малък спидран. Колко малък, не знам, бе. Трябва да е на изи, така. Вече на изи ще играем, няма на хард. И на какъв видим, какво ще направим, защото това е доста трудно. Бери да го... Този път съм се надявам на екраните ви да изпише колко от вас не са абонирали, така че може да се абонирате, да лайкнете, ако това, което прави, харесва и трябва да започнем след 2-1 старт. Четири дърво ми стига. Ма защо съм така? Защо чупя така? А не ми... Братле, защо чупя така? Не искам да чупя така. Надявам се да ви е показал вече защо не сте абонирани. Колко от вас не са, де. И то колко от вас? 2000 човека. Защо не се абонирате? Напълно безплатно, по така ми помагате. Така че да. Ако искате да аз не ви задължавам, това си абсолютно ваше решение. Да ми флин, дай 3, дай 3, окей. 5 са. 6. Или 5, 5 не стигат. Трябва ми още малко каманяк. После ще го печа. Сел! Окей, знаех си. Ясно, добре. И така мога да играя, но с стрелката ми е по-добре, защото игра се едно на компютър. Black Smith, че има ли този път? Те в миналия спидеран имаше, ма... О, това е от гадните села. Има и такъв портал. Портала ми. И поне да има хейбелове. Па другото не ме интересува. Хей, бел един. Не е само един. Айде, прасенца, излизайте на свобода. И крава. Прасенцата. Извиняйте, на мен трябва да спидрана, иначе бъде да ти върна. А, има хей, бел, бе. Супер. Мисля, че толкова ще са ми предостатъчно. Е, баш предостатъчно. Не, не да ми се достатъчно, да. Оу, Blast Furnace!
О, да, супер. Супер файн. Аз събирам камък. Дърво също, защото ми е нужно. Браун стъкло. Уу, той стига дори за 6 айрон. Едно въглище, супер. ПФФ, бъжана. Ще направя един щит, кофа. И да, това е... Ух, ви са тези, бе? А, това са магма блокчета. А, дай броня, не... Еми, да, това ще го оставя, това също, това също. Това също не ми трябва, това ми... Взема, това ще взема. Две айрон. Още. Той може за в недъра да ми потрябва, тъй, че ще се го взема. То портал, где я знам, не е много готов. Търсто се лава по... някъде. Чай да спра тук да се направя. Нещата, които ми трябва, ако може играта да не ми лаги по такъв начин. Но тук да съберем малко блоката. Три се злап, надявам се да не стигне. Сега трябва да намерим само един лава пул. За сега вървим доста добре. 6 минути и 33 секунди. О да, тук няма как... В този баям няма как да няма. Или пък, ако то равин е пак голям, ще чим в него. Не ходим в пустинята. Има акация. Не е голям. Ами окей, като не е голям, отиваме да търсим в това. Взимам си храна, ако ми потеря също така. Село не ми трябва ни темпъл, нищо не ми трябва. Искам само един лава пул. Това е достатъчно. Аз имам само едно легло. Ами за спаун поинт ми, добре. За дракона, аз няма стигна до дракона, мисля. Както винаги. И намерих второ село. Ти се базиш, човечек. Миналото село беше някъде там. Тук има второ. Човек, това нормално ли е? И има темпъл наблизо, защото има и такова. И то две едно до друго. За първи път срещам две едно до друго такива. Окей, отиваме към селото. Има блаксмит, супер! И та, оная сграда, дето гледам всяка мея. Е там. Да, блаксмит. 100% от тук ще вземем леглата. Арбе, спринтвай! Намерихме това редкия баям! За колко? За 9... За 7 минути. А за първи път го намирам този баям, между другото, на survival. Или на speedrun. На който и да е. Ей, кринча му става.
7 минути го намерих в нов свят това. За първи път ми се случва нещо подобно. Със сигурност не е световен рекорд, но... Изви. Нямам се, ще ви ограбя всичко, което имате, но ако не правя. Всякът се стъмни, ще се виждат лава полове къде има. Защото ще светкат. Защото ще свети. Друго нещо не те... Хейбел, бе, окей. Okay. Ще вземем хейбел, бе, да имаме, що не. Не ми трябва чак толкова много. Другите ви ги оставям, за да има какво да ядете. Тяме натам, защото там ще има най-много лапове си. О, и Айрон Голем, който не мисля да убивам. Всъщност ще го убия. Съжалявам, ма се налага. Вау! Успокой се бе, отпусни се малко. Аз имах 5-4 айран, супер. Ай сега лава пуловете ще светкат. Които са на повърхността. Ето там има лава пулов. Изи пизи, човек. Братле, какво става, братле? Аз на сети по-бързо ли ще се правя колкото на нормален? Директно чрез пъда за стане ден да не дойде някой да ме приби тук. Да си пъкъп на водата, аз имам вода тук. Думлене. Думлене. Думене бе, не думлене бе. Да. Так, още ще се направя. Къде да знам, бутуши, що не. Тия неща няма да такива, сега са ми нужни. Нека видим какво ще стане. Това е най-бързото влизане в недъра на Set Seed. А не на Set Seed, на Random Seed. На Set Seed означава да е на Seed, който знаеш, ама аз не го знае този Seed. Знае се, че ще ми трябва това хол за нещо. Чакайте да видим. 80 минус 47. И без това не ми трябваше повече тази вода.
дай ми двички. Охо, четири ми дай. Ако искам, аз стреля. Някакъв пич, дето аз не искам да ме стреля, ме стреля. Защото ми трябва още едно голд злато, не знам как го ме навикате. То едно и също. Най-гадния баян за мен, но какво се прави? Най-вероятно ще има фортрес по нея. За сега не виждам абсолютно нищо да има. Мисля, че трябва да се кача горе. Феновете ме гонят. Не, махнете се, спидера, но не сте да ми пречите. Да ми пречите. Ай, газ ли ме стреля, бе, братле, той ми е най-големия фен. Мисля, че поне близо до мен ще има нещо интересно, но явно няма. Ау! Това беше много грубо. От твоя страна. Бащан! А не, окей. Не, не е окей, кът не е бащан, човек. Защото тежко скамнах се. Винаги нагоре е правилният път. Мисля, че не е правилният път насам. Не ме виждаш, че стана напечено. Big brain. Хайде, big brain. Сега на къде? Дай. Как само крача по тия пътища, братле, не знам де се намирам. Да, скъсно се осъзнах.
Тези са неприятели. Не бе, заби Фейбела. Все още нямам лава. Как сега съм метна, човече? Аз се метнах и бе само, как ли е? И дебелия ме видя и той. Аре бе, няма ли да дадеш нещо? Bastion Fortress, Hello Man. Дяволите. Те се отказаха от мене, ми не ме интересува. Ставайте, добре ли си? Не дей умира! Прецаква спидрана в момента. Извинявай, че не съм говорил от скоро време. Мисля. О, но, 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 но. О, си нагоре. И в тази си не горе, това бъгва Майнкрафт в момента. Тая логика. Паркурист! Айде! Нямам, не мога да се направя кирка с мишко. Ради имам айрон! Що не се сечих по-рано? Първо прецаква спидрана, как се пусна? Да чия ми тъпя телефон, човек. О, не. В този байам трябва да има башен, поне фортрес. Не знам какво ще имам, най-вероятно може да има и смърт. За мен, защото аз сега умирам, не знам какво правя. Умирам. А
кой е любимия ми баян, в който може да се катерите. Много ме интересува! Да сте видяли Никол Мимол? Пио да сте видяли. Ако сте видяли Пио, братле, аз ще ви убия. Пиуе сте... Аз нямам блокове. Are you kidding me? Опа. Опа! Връщаме се за блокове, защото нямам блокове. Пък и няма откъде да се ги набавя. Взем Blackstone, защото не ми трябва. Става хубавия камък. Сползвай се скъпия щит. Ми трябва доста недърак. Недърак, защото това са ракове в недъра. Тарадарадам. Окей, не ми трябва повече, достатъчно ми е за сега. Мисля. Това фейл не сте го видели по никакъв начин. Не, няма умираш, ако умреш. Окей, няма умираш. Лакомия, братле, му викам аз. Единственото блокче лава. Откавам се да игра тая игра, брат. Не, това не е нормално. Защо, братле? Защо всичко в този свят е провал? Защо? Сега трябва да почна от начало. Брат, дай да намерим поне тоя темпъл. Не знаеш, що не легна да спя, па тогава да го търся. Там има още един вилидж, какво по дяволите? Защо навсякъде има вилиджери? What? Три села намерим, едното там, другото е и там. Това не е нормално, човек. Това е някакъв скам, човече. Probably not. Пише, че е probably това, дето виждате пред вас, но не е probably, защото всеки ден го виждам в играта. Здравейте, селяни, мелани, прасенца, отглеждате, нали? Аз идвам само да преспа при вас, защото батко отмерил, умрех в недър, а сега не може да се върне, батко. Всъщност ще се върна, за да може да намеря... Не бе! Всъщност убивай, ма, какво ти искаш прави. Как му амай на това, брат? Махни го това! Не искам си гледам галерията. Дори вие неща да ми я гледате. Братле! Как мога да се майне това, човек? Е, сега ще виж кой ще бие. Е, сега. Йо, това е такова жатили. Ти ли ще ме биеш, тапанар, мръсен, тапанар, циган, мръсен, ти? Умри! Стига си ми отваря от тъпата галерия, братле! Ще оттъпя.
Защо всеки спидран трябва умирам по най-добър и хубавия начин, човече? Къде е то темпо по дяволите? Ето, той е малко се от себе. Не е толкова. Те имат повече обори, отколкото къщите. Отивам само да видим в недъра какво има. Ей го там, не баям, дед го намерихме. Той поне беше един ни късмет. Така, сега трябва следвам моите стъпки, които са безброй. Значи, тръгнах ето от тук. Минах 50 от тук. Минах от ето тук. Минах през ето я баям, който не ходих ето на там. Искам сега да уча да видя какво имаш така. Какво е имало, де? Като гледаме нямало нищо. Толкова интересно. Я след това бях е някъде ето тук долу. Я се закрих. Да, ето тук нагоре бях. Ето тук надолу. След това трябваше да... В принцип можеше да мина ето от тук. И да отида да ето това я баям, защото ето тук е това и аз обикалях като... Ето май тук пътят ми, дето умрях. И ето от тук, братле, паднах точно в един блок в лава. Точно дето има само едно блокче. Лава! Нека видя какво имаш тяло да има тук. Още Soul Speed баям, това ще ми помогне. Най-вероятно, защото ако ходя направо, би трябвало да намеря башен или фортрес, де да зна. Да, ето тук отпред е имало башен. Аз викам, човек, тя играта ма мрази. Бил съм тръгнал по правилния път и той е тук имало башен. Ми живота е хубав, кола направя. Тук някъде трябва има и фортрес, не знам. Да, аз човек, аз просто се отказвам. Това на глас... Брат, това наистина не е нагласено, аз как знам къде ще, какво ще има. Това не е честно, братле. Това е скам. What? Това не е... Това е... What? Братле, аз съм бил тръгнал в правилната посока. И тогава умрях. Тогава умрях. Това баща нямаше... Той нямаше да бъде провал, спидера. Нямаше да бъде провал, ако не бях умрял. Нямаше да бъде провал, но аз го направих така, че да бъде. И това какъв баща не е бил. О, това с дете има много злато. Тук е имало чест, който няма нищо интересно. Все тия многото златни блокове, дето май имаше да и в миналия спидран. Спидран. Да. И ако съм минал просто ето от тук след това. Съм продължил по ето този път. И тук няма абсолютно нищо, както и да е. Еми, може да се абонирате, да лахнете, това беше най-добрия ми спидрън, най-доброто ми влизане в недъра. Но най-лошото ми умиране, защото това беше просто хубав сит. Защото тук е башна. На няколко, на 100, 200-300 блока на там
Имаше Фортрес. Не е толкова далеко това, откъдето съм умрял. Не е толкова далеко. Не е далеко. Аз ето. Ето, ето. Ето, ето, там умрях. И то на 200, на 100-200 блока е имало там паша, и след това на 200-300 блока е имало Фортрес. Провал. Отново. Това беше доста як сит, но... Умрях. И дори сега да се опитаме така да скоча, да скоча по същия начин. Няма, падна в стъпи. Има ли нещо, което да е оцеляло? Не мисля, ама ще проверя. Еми, от мен, чао, чао, лайк и subscribe за моят провал. Може да напишете коментар, ако искате и... Чао, чао.